11 служители на регионалното управление на образованието в Добрич са заразени с COVID-19. Това съобщи началникът на управлението Жоро Тошков, сред които е и самият той. Преди няколко дни един от служителите даде положителен тест, което доведе до изследването на всички 20 експерти. Днес станаха ясни резултатите от пробите. Осем от заразените са с ясно изразени симптоми на заболяването, но никой не е настанен за лечение в болница. От утре всички са под карантина, а управлението ще бъде затворено за дезинфекция. След това експертите ще продължат работа от дома си, каза още Тошков. Цяла паралелка от 9 клас физикова гимназия Геомилев също е под карантина от петък, съобщи директорът на гимназията Милена Иванова. Майката на един от учениците е дала положителен тест, затова отрезии са издали предписание всички 26 младежи и девойки да останат в изолация по домовете си за 14 дни.